чест и изключителна радост да открия официално офиса на политическа партия Република БГ в Варна. За мен е изключителна чест и радост действително да бъда тук, защото се чувствам кореняк на този край. Родом от Добрич, за мен Варна е като част от тази територия, която определя мястото, където съм роден. Това не е само личен сентимент, но това също е изключително място на политическата карта в България. Варна е не само голям град като икономика, като културна, политическа тежест в България. Варна има особената атмосфера, особения принос за развитието на българската държава. Целта на Република БГ е именно това. Огромната политическа цел, която се поставя тази нова, амбициозна, изключително амбициозна политическа формация, е да възстановим тази държавност, която са ни завещали нашите предци, нашите родители, и които 25 години като че ли сме загубили посоката за нейното правилно изграждане. Тази държава, която не е мащеха, която като че ли цяло поколение е свикнала да вижда, действително майка и закрилница за всички българи, за цялото българско общество. Аз много се надявам, че моята мечта и моята амбиция да се върна в България и да се заема с политика, с нещо, което никога през живота си не съм се занимавал, особено пък с партийна дейност, е не движено от желанието за власт, за влизане в властта и изява в властта, а с дълбокото синонно чувство на дълг, че след като съм натрупал опит, натрупал съм знание и отговорност, и дошло е моето време да допринеса България, българската нация, българската култура да не изчезне от картата на Европа. Като че ли тези 25 години, които наричаме години на преход, е именно това едно лутане, търсене на истината, и за съжаление, като че ли е по-скоро лутане в лабиринт, отколкото по един път пълен с трудности. Това е главното, което отличава Република БГ от всяка друга политическа формация, която съществува. Ние не сме не само декларативно против политическото статукво, което сега съществува. Ние, съратниците, съединените съучредителите на тази партия, сме обединени от единствената цел, че е дошло времето действително заедно най-добрите, най-отговорните членове на това общество да поемат гражданската си отговорност. Не привилегиите, които обществото ни предоставило, когато ни е дало възможност да се развиват и в професионален, и в личен и семейен план, а именно една отговорност пред своето общество, което се носи като едно тежко бреме и като че ли много често се виждаме, когато има отказ от носене на тази отговорност, но се надявам, че политическият проект Република БГ ще стане този гравитационен център да привлече не само най-способните и най-ентусиазираните за политическа изява, но тези, които действително носят в своя ум, в своето сърце и в своите действия желанието за тази позитивна политическа промяна, която ще даде заслуженото на българската нация и на българския народ, а именно да стане тази европейска държава, която повече да прилича на Швейцария, там където съм намерил възможност за кариерно израстване,
а не да мине в лигата на страните, които цитираме като изоставащи тип Сомалия или сега както наблюдаваме Ирак или друга страна, която се разкъсва от вътрешни и външни конфликти. Република БГ съществува само от година и половина, но в никакъв случай не мога да кажа, че това е нова или партия, която тепърва прохожда. Напротив, за тези 1,5 година, откакто съществуваме, се изваря един огромен път и част от този път е и откриването на регионалния офис на партията в Варна, този важен град. И като част от предизборната програма за действие на Република БГ, изключително важната задача на този етап – участието в парламентарните избори. За нас участието в парламентарните избори не е просто задължителният акт пред една политическа партия за участие. Не, това е първата реална възможност и задължение на Република БГ да се декларира и да заеме своето достойно участие като реална и силна политическа сила. С това надявам се, че всички ние заедно ще работиме именно за тази цел, с нашето сърце, с нашия ум, с нашите способности и с тази изключителна широта на варненци отворени към света, но оставащи винаги тук в родния край. Благодаря още веднъж и пожелавам на всички нас да дадем възможност на нашия регионален представител Станимир Станков да среже лентата за новия офис. Това е 18-ти офис, който откриваме. Това е 18-ти офис, който откриваме в страната. Виж, може ли да имаме? Витарас там, да. Да не може? Искате да не заедно? Не, така, добре. пожелаваме успех. Благодаря ви. Следите, че сте успехите и пожелавам. Благодаря на всички, тъй като е много горещо. Как ми кажете, ви сте? Само той ще ни намести колегите и да започва. Това е добре пред помагна и... Не, помагна. Кое е микрофон? Не, микрофон. Малко така, за да мога да записвам въпроси. Не, аз искам да се позиционирам така. Да, добре.